This is a Noodles production. This is Noodles production. Някъде бомби пак падат, животи, сгради се разпадат от всичко това. Само дребните страдат, задници и никога не дей да целуваш, само смърт ще спечелиш, ако зло практикуваш. Хората плащат до близък, чийто живот е към своя край. Усеха е за мен да вярвам, че има рай. Виждам как света бавно се разпада, дявола и иска душите ни да гният в ада. Ти си добър и на добрите ще царуваш, Боже, благодаря ти, че съществуваш. Правил съм грешките, щяха да ми тежат много, но хората ми ги простиха и слава Богу. Бях догушен в проблеми и предадох несъзнателно приятел. Щом се събудих, се почувствах зле като предател. Веднага го потърсих с надеждата за прошка. Получих я и сега грешката ми е разпомнен като брошка. Черна брошка. Света се търся от мизерия и беднотия. Злите хора са много, но аз не ще да съм от тия, които щом не можеш да съсипаш животи, те слагат в графа бълъци и идиоти. Всичко е пара, в момента всичко е лъжа. Ние сме деца, що вярваме в обичта. Всеки крие нещо и лъжи, винаги има сякаш не виждаш навън трагичната картина. Бедният човек земята не бива да поглежда. Знаеш ли какво добър с любов да те поглежда? Сила от небесата да помогнеш на човека в дрипава одежда. Мисюлмани, християни, ние сме едни и същи. Думът ни е един и трябва да има мир в къщи. Ако един добър човек си е стъпил на краката, дори да е различен, защо трябва да му чупиме главата? Тежко болен е, но работи за двама здрави, за да може децата си хора да направи. Не знам за кога ще има страдане, но знам, че ще сме живи и ще бъдем здрави. Света се тръся от мизерия и беднотия. Злите хора са много, но аз не ще да съм от тия, които щом не можеш да съсипаш животи, те слагат в графа бълъци и идиоти. Изпълнявам мисия да давам не на празна надежда. Злото се изчерпва, а доброто не, дори света да свърши. Доброто няма да умре. Успехът никога не е лесен. Щастието пристига като ангел небесен. Успехът запомни, никога не е лесен. Щастието пристига като ангел небесен.